Лиан Геранс ще се присъедини към нас от студиото на Bloomberg в Лондон, Обединеното кралство, за да научим и причините за срива, който наблюдаваме, и разпродажбите на европейските финансови пазари. European stocks европейските акции се сриват в началото на седмицата. Да чуем пазарните новини от Лиан Геранс. Лиан, винаги се радвам да ви видя. Какво се крие зад всичко това? Радвам се да ви видя. Здравейте. Както казахте, в Европа започваме седмицата на червено. Акциите поевтиняват, докато инвеститорите се фокусират над посоката на паричната политика и рисковете пред икономическото възстановяване, а последното оживление при акциите започва да замира. В Лондон Stoxx 600 губи 1,2% в началото на ключова за финансовите пазари седмица, когато управителите на централните банки се събират за годишния си симпозиум в Джаксън Хол. Най-голям е спадът при производителите на коли, химикали и при банките. Американските фьючерси също са в отстъпление и следват почти същия модел. Договорите от S&P 500 губят почти 1,3%, а технологичният на Nasdaq 100 е надолу с 1,6%. Доходността по 10-годишните облигации е почти без промяна, а по 2-годишните нараства с около 5 базисни пункта, което задълбочава инверсията на кривата на доходността. Доларовият индекс достигна 5-седмичен рекорд. Междувременно цените на газа в Европа продължават да се покачват заради опасения от продължително спиране на доставките по основен газопровод, което застрашава и без това затруднената економика. Основните фьючерси се покачиха с 16% и тласнаха цените на електричеството до нови върхове. Прогнозата за търсенето в Китай натежа при петрола, който поевтиня до под $90 за барел в Нью-Йорк. Инвеститорите следят преговорите с Иран, чийто успех би довел до по-голямо предлагане на петрола. Президентът Джо Байден разговаря вчера с западните си колеги в опит да съживи ядрената сделка, докато САЩ обмислят реакцията на Иран спрямо позицията по последното им предложение. Тази седмица ще следим икономическия симпозиум в Джаксън Хол за сигнали по отношение на заседанието на Фед през септември и мнение дали относно това дали инфлацията започва да се забавя. Началото е в четвъртък и ще чуем изказването на Джей Пауъл в петък. Очаквайте допълнителни новини през седмицата. Обратно към вас. Thank you so much, Лиан. Много благодаря, Лиан. Лиан Геранс с прекрасно обобщение на водещи пазарни акценти. Разбира се, фокусът най-вече пада върху централните банкери, техният симпозиум, тяхната среща в Джаксън Хол, традиционната, и разбира се, Джером Пауъл, председателят на ФЕД, с който ще даде пояснения на база на информацията, която те анализират за състоянието на инфлационните тенденции в доларовата система.